Здравейте, уважаеми зрители, това е Държавата днес. Аз съм Петя Козева. ВМРО вероятно направиха сделка с ГЕРБ и ДПС. Купеният вот е факт. Никой не може да ме излъже, че партията на Красимир Каракачанов е взела този резултат без купен вот. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров в интервю за Нова телевизия. Сидеров припомни, че на 19 ноември 2018 година Ангел Джамбазки изпрати донос до цялата група на Консервативния алианс в Европейския съюз. По думите му, като в стила на агентите от Държавна сигурност, какъвто доносник бил и самият лидер на ВМРО Красимир Каракачанов. Според лидера на националистите, именно този спорен политик, за какъвто го обявява Джамбазки в клеветническото писмо до групата на АКРЕ в Европейския съюз, направи коалиция Обединени патриоти и издигна Каракачанов за президент. Вижте какво още каза Сидеров пред Нова. Въпрос, който вчера зададе самия Каракачанов в нашия ефир, в живо включване след предварителните резултати, които бяха обявени. Как ще ме погледне Волен Сидеров утре? Аз не виждам какъв е проблема тук. Как ще го погледне, както и винаги съм го поглеждал. Разбира се, ще му кажа, че трябва да ослабне. Добре, той обаче задава този въпрос в определен контекст. Мръсотиите, които са били изговорени по негов личен адрес, по адрес на Джамбазки, за атаките, да, в този смисъл. Дори повече, отколкото опонента ви в парламента, ДПС, някога са си позволявали да говорят. Извинете, за какво става дума? Защото аз не чух нито едно конкретно нещо, за което мръсоти е много силна дума. Това е моя интерпретация в случая мръсоти, но казва, че сте нападали лични, има негови никога близки. Никога не съм го нападал, нито него, нито негови близки. Единствено това съм го казвал, че не е лошо да ослабне. А колкото до мръсотии, аз държа в ръцете си една мръсотия, написана от Джамбазки. Може ви я дам на български и на английски. Тя е изпратена до всички членове на Консервативния алианс в парламента, Европарламента. И една долна, как да кажем, клевета, мръсотия, донос, точно донос, в стила на тези донси, които ги пишеха агентите на ДС преди 10 ноември. Аз тогава бях член на дисидентски организации. Каракачанов, доколкото знам, е бил доносник на Държавна сигурност. Това излезе официално. Аз нищо не казвам това. Ако каже пак, че е на папка, значи това е официална информация. Всички знаят, че той е донасил за свои със студенти. Защото, както се казва в поговорката, на 8 септември се е купил фабрика. Тогава, когато аз бях член на дисидентски антикомунистически организации в България, той е бил сътрудник на Държавна сигурност. Това са фактите. Това не е мръсотия, това не е клевета, не е лъжа, не е нападка. Това са фактите. Фактите също, един от фактите е в ръцете ми. Кога е изпратено това нещо? Това е, сега ще ви кажа, датировката. Мисля, че 18-та година от 19 ноември, ето го, може да го заснемете, 19 ноември 18-та година. И в него, сега забележете, понеже казвате мръсотия, в него се казва, че аз съм спорен политик. Този спорен политик, който съм аз, издигна Каракачанов като кандидат за президент. Този спорен политик, който съм аз, направих така, че да има коалиция Обединени патриоти. Това аз го направих, той го знае много добре. Няма значение кой какво ще каже. И този спорен политик бил спорен, защото защитавал примерно това, че Крим е руски. Сега, тук при мен, нашите пиари, при нашите сътрудници и колеги, има една флашка, ще ви я дам, ако искате, тя е много кратка, няколко секунди, в която се вижда как господин Джамбазки през 2014 година казва в студио, телевизионно студио, казва, че Крим е руски. И следващата година, в която вече става евродепутат от КТБ, той казва, че Крим не е руски, анексиран. На кого да вярваме? На Джамбазки от 14-та или от 15-та? Аз поддържам една и съща линия, тя се знае много добре, и заради това съм спорен според Джамбазки. Той казва, че не трябва да се снимат с мен депутати, евродепутатите от Консервативния съюз, не трябва да се снимат, защото ще се изложат. В същото време ние се снимахме, направихме цяла кампания. Тук бяхме по цялата страна, той беше до мен. Тоест, ако има някакво лицемерие и някаква некоректност, не я търсете в мен.
Ето и фактите. Същия въпрос задавах вчера и на Кракачан, сега го задавам и на вас. Какво се промени от конгреса на ВМРО, когато всички видяхме, че вие бяхте там, излязохте на трибуната, казахте как всичко е наред, достигнали сте до консенсус, даже вие подкрепяте и Джамбазки да е водач на листата, само и само да се явите заедно на Евровота. Ръкопляскаха ви, всичко беше буквално така. Тогава Валери Симеонов, отбелязвам, го нямаше. Вие бяхте там, но него го нямаше. Точно. Какво се случи след това? Много правилно. Всички мери бяха там. Това е записано, архивирано. Сега, вчера, съжалявам много, господин Каракачанов, вероятно в еуфорията, смятайки, че постигнал страхотен резултат с купения вод, реши да излъжа и да каже, че общото ни явяване не е по негова вина, напротив. По негова вина и по вина на НФСБ. Аз го казах много ясно и на конгреса на ВМРО. Вие бяхте там, снимахте. Знаете много добре, че аз казах, не претендирам да съм водач на листата, защото това нещо с тази манипулация се работеше месеци наред. Тя се пускаше в употреба. Журналистите ме питаха, ама вярно ли, че се поставили условия. Сега се видя, че аз не съм поставил условия. Не бях водач на листа. И това се видя много ясно. На конгреса на ВМРО аз казах наистина пред цялата аудитория там, че съм готов на всякакви компромиси. Това обаче не беше прието. Аз предложих, но предложението не беше прието. Оттам вече идва факта, че ВМРО вероятно бяха направили вече своята сделка, своята договореност. С кого? Сега ще ме питате. Да. Ами с тези, които управляват. А може би с ДПС, защото аз в тяхната телевизия наблюдавам последните 24 часа как се върти кадър, как гласува Ахмед Доган. Това в никоя друга телевизия не го видях. Две неща да уточним. Казахте купения вод на Каракачанов. Имате предвид, че техните гласове са купени и имате ли доказателство за това? И тази сделка с управляващите в какъв контекст? Сделка на среща, какво се очаква? Ами на среща се очаква Джамбазки да бъде, как се казва в финансите, джиросан, т.е. подарен, даден на НП, да кажем. Не случайно имаме още един евродепутат в лицето на Радан Кънев. Така че всички да са доволни. Както се пее песента на Зарко, всеки е доволен. Голямата премоция. Купения вод е факт. Той ще бъде доказан, ще бъде, аз не знам дали ще бъде разследван и наказан и санкциониран, но е факт. Защото аз много добре знам как се правят избори, много добре знам какво са евроизбори и никой не може да ме излъжи, че ВМРО е взел този резултат без купен вод. Съжалявам, но това е факт. И големият въпрос, който стои вече на дневен ред още от тази седмица, е как ще продължите да работите заедно, защото самия Каракачанов каза, че той няма отговор как ще се преглътнат всичките тези така словесни бухалки, ги нарекох аз, които взаимно си изваждахте периодично, още откакто направихте коалицията Обединени патриоти. Какви бухалки не съм изваждал? Аз... Говоря за абсолютно всички. Редица скандали от тази. В тази пресконференция, която вие цитирате, Каракачанов не посочи нито един факт, който аз съм го нападал. Аз не съм го нападал по време на цялата кампания. Аз лично не съм го нападал. Това, което излизало за него като общо, медийно, публично информиране, това не е мое изобретение. Аз не съм го измислил. Това е вероятно намеква в вашата телевизия това. Нашата телевизия е част от медийната среда. Значи в нашата телевизия се казва това, което се казва и други телевизии, във вашата и във всяка друга. Но то не посочва вас, а посочва мен. Защо? Нещо съм укрив. Защо? Защото го направих кандидат за президент. Защото направих коалиция, в която ВМРО беше изстреляна като с ракета и никога не можеше да мечтая, че ще има това присъствие в политиката. По-скоро Каракачанов би трябвало така, понеже сега освободиха поста Славейков, тук вече махнаха, един скромен бюст паметник да ме построи и така да по този начин да покаже своята признателност за това, което съм направил за него. Как ще продължите? Ще намерите ли общ език? Общ език за какво? За съвместна работа, за коалиция, за коалиционни дейности, за така осигуряване на стабилност на кабинета като цяло, защото то не е само коалицията Обединени патриоти, а има споразумение с ГЕРБ. Ние имаме споразумение за управлението общо с
трите партии и ГЕРБ, и това споразумение трябва да се спази според мен. А това какво минава през мислите, чувствата или, както казва дядо Вазов, пищеварителната система на някои от моите партньори, това няма никакво значение. Добре, последен въпрос вече. Грешно ли беше решението да се явите по-отделно? Споменахте преди минути, че вината според вас е във ВМРО, но все така, с оглед на резултата, който има Атака, добре, не е така особено добър. Вие сте медия, вие сте журналисти. Може да видите, архивирано е. Значи, първо, НФСБ казаха категорично, че с Атака няма да се явят на тези избори. Категорично го заявих. Там нататък аз не мога да оправя оръжие в челото на Валери Симеонов и да кажа, да, яви се за. Той каза, че няма себе. След което Каракачанов каза, то тогава аз пък не мога само с Атака. Това беше фактологията. Много ви моля, следвайте фактологията и после коментарите. Това е фактологията. Кой каквото и сега да говори в изборната нощ, след изборната нощ, в часовете преди и след изборите, това е фактологията. Аз направих всичко възможно като компромис. НФСБ и ВМРО играеха свои игри. Особено ВМРО, които бяха вече направили своя договор с ГЕРБ и ДПС, така че да си направят резултат, който да ги направи, как да се каже, узурпатори на патриотичната ниша, защото това е стара мечта. Много отдавна мечта е да вземат това, което Атака направи. Сега си мисля, че им се сбъдва мечтата. Но ще има и утре. Всеки път има нещо ново, така че да не си мисля, че това, което сега им се струва реалност, се е случило. Ще има утре, следващ ден, последващ ден. Живота е динамик. Очакван ли беше този резултат за вас на евровота и разочарован ли сте? Резултат? Кое наричате резултат? По-малко от една трета от българите гласувах. Ако това е легитимност, значи тогава всъщност тези избори би трябвало да събудят рефлекса във всяка една партия, всеки един политик, всеки един и парламентарно представен, между другото, човек, да внесем, аз ще бъда инициатор на това, поправки и в избирателен кодекс, и в конституцията, ако щете, едни избори да бъдат легитимни само ако са гласували повече от 50% от имащите право на глас, както е за референдум, защото иначе няма смисъл. Иначе става някакъв абсурд. 26% от хората гласуват. Значи, ако няма такова изискване, ми те утре може и трима души да гласуват. Буквално трима души да изберат 750 депутати в Европарламент. Трима човека. Няма ограничение. Просто се замислете за този парадокс и към вашите зрители го казвам. Трима човека в момента в България могат да изберат 17 депутати в Европарламента, а общо взето в цялото европейско пространство могат трима души да изберат над 750 човека. Да разбирам ли, че ниската избирателна активност е обяснението ви за ниския резултат на Атака на евроизборите? Ниската избирателна активност е знак към тези, които управляват, че нещо не е наред. И ако сега започнат да демонстрират победа, триумф, понеже виждам как са надули перките, тези, които сега отчитат резултат, значи това е голяма измама. Това е огромна измама, защото всъщност хората българите удариха един шамар на целия политически елит. А на вас? Някой да се обявява за победител, аз се боря също в този елит. Аз казах още вчера, като гласувах, че ние сме вина. Да, ние политиците носим вината за това, че хората не искат да гласуват. Какво да направим, за да се поправи? Това е друг въпрос. Айде да мислим какво да направим, а не да се бием гърдите и да казвам, ето вижте, избирателите показаха, това е вота, кои избиратели, колко с 30-40 хиляди гласа, с 200 хиляди гласа, с 26% от българските избиратели, ти се гордееш. Това не може да бъде гордост. Това е абсурд. Тази годишните народни борби в село Извор бяха едни от най-големите в района на Странджа, благодарение на спортството на лидера на Атака Волен Сидоров. Присъстваха борци както от околностите, така и от Националната спортна академия.
Гости бяха Марчо Марчев от Маломир и неговият опонент Александър Енев от Сливен. Женската борба също бе със силно представяне, тъй като за първи път имаше отпуснати средства за повече категории и дадена възможност да участват повече момичета. Трогнати от това, момичетата, въпреки притесненията им от камерата, застанаха и благодариха. Мъжката част също бе наградена с допълнителни награди за добро представяне в своята категория. Въпреки лошото време, схватките бяха красиви и се проведоха без колебание. Смели бяха както състезателите, така и събралата се публика. Някои хора наблюдаваха от колите си, а други буквално бяха под дъжда. Аплодисменти за ефектното хвърляне. Победител е Марчо Марков. Военноморските сили на Иран разполагат с оръжия, които може да потопят американските кораби в Персийския залив в случай на техни погрешни действия срещу Исламската република. Това предупреждение направи съветникът на командващия Исламски революционен гвардейски корпус Муртеза Курбани. Това информира телевизионният канал Алмаядиен, цитиран от ТАСС. Америка изпраща два военни кораба в региона. Ако те извършат и най-малката глупост, ще ги изпратим на дъното на морето заедно с техните екипажи и самолети, като използваме нови тайни оръжия, заяви Курбани. По думите му, американците трябва да са наясно какво точно ги очаква при евентуален военен сценарий. Иранците ще отговорят с цялата си мощ на всяка провокация от страна на Съединените щати, подчерта иранският генерал. Политическата конфронтация между Иран и Съединените щати доведе до рязко изостряне на обстановката в Персийския залив, след като Вашингтон реши да изпрати бойна ударна група от самолетоносачи и бомбардировачи в района на Персийския залив, като предупредителен сигнал към Иран. Политическата конфронтация между Иран и Съединените щати доведе до рязко изостряне на обстановката в Персийския залив, след като Вашингтон реши да изпрати бойна ударна група от самолетоносачи и бомбардировачи в района на Персийския залив, като предупредителен сигнал към Иран. По-късно в региона беше разположен и зенитно-ракетният комплекс Patriot и още един военен кораб Arlington. Преди броени дни Съединените щати обявиха, че ще разположат допълнителни 1500 американски войници в Близкия изток с цел защита срещу Иран, чийто революционен гвардейски корпус е обвинен в пряка отговорност за нападенията срещу петролни танкери в залива този месец. Външният министър на Иран Джавад Зариф нарече тези действия заплаха за световния мир и стабилност. Междувременно стана известно, че президентът на Иран Хасан Рохани намекна, че Исламската република може да проведе референдум за ядрената сделка с международната общност. Според местната медия Ирна, Рухани е направил коментара по време на среща с редактори на големи ирански медии. Изпращането на военни кораби и бомбардировачи в Близкия изток е поредният акт на демонстрация на сила от страна на САЩ. В продължение на почти 40 години американците са обсебени от идеята да променят антиамериканския режим в богатия на петрол Иран. Сега целта на Съединените щати е да покажат сила и един вид солидарност с опозицията вътре в страната. Напрежението между Съединените щати и Иран може да бъде проследено до Ислямската революция в Иран през 1979 година, която свали прозападния шах и установи антиамерикански режим на негово място, който е на власт и до днес. Представителят на новият украински президент Андрей Герус призна, че Киев за сега не може да прекъсне икономическите си отношения с Москва. Това той заяви в ефира на News One, цитиран от РИА Новости. Ако приемаме решения, включително и икономически, най-напред трябва да мислим за това дали няма да си вкараме автогол, отговори Герус, на въпроса за евентуално прекратяване на търговските отношения с Русия. Той добави, че украинската продукция продължава да се изнася в Руската федерация, а Киев получава от това приходи, което прави страната по-силна. Освен това има такива отрасли като енергетиката, в които процентът на доставките от Русия е значително голям, подчерта представителят на Зеленски Андрей Герус. Припомняме, че икономическите отношения между Москва и Киев се влошиха през 2015 година, когато украинският кабинет прие резолюция за премахване на зоната за свободна търговия в рамките на ОНД и наложи ембарго върху редица руски стоки. Впоследствие санкционните списъци бяха увеличени няколко пъти. Москва от своя страна също въведе икономически ограничения, но многократно подчерта, че ще премахне санкциите в отговор на аналогични действия от страна на Киев.
Звездата на Ботев Пловдив Тодор Неделев беше избран за втора поредна година за футболист номер едно на България от своите колеги. Близо 600 професионални играчи от родния футбол избраха осмицата на жълто-черните за футболист на футболистите. Това се случи на 19-та поред церемония, организирана от Асоциацията на българските футболисти. Неделев изпревари гол майстора на първа лига Станислав Костов от Левски, който стана негов подгласник. Капитанът на Черноморе Георги Илиев пък допълни челната тройка. Радвам се, че за поредна година съм тук. Благодаря на футболистите, гласували за мен. Искам да изкажа благодарност и на съотборниците си. Без тях нямаше да получа тази награда. Надявам се в следващите седмици да постигнем две победи с националния отбор на България. Смятам, че тази награда е по-ценна дори от наградата футболист на годината, тъй като тук гласуват моите колеги от първа лига и от втора лига. Благодаря отново на всички. Имах нужда след този шок за купата на България, сподели Неделев. Централният нападател на Левски Станислав Костов взе и приза за голмайстор на сезон 2018-2019. Опитният играч на моряците Жоро Илиев пък видимо тъжен около случващото се около Черно море каза: благодаря на организаторите и съотборниците ми. Винаги съм усещал подкрепата на моите съотборници. Тази награда идва в момент, който е много тежък за мен и моето семейство. Николай Бодуров, който е абсолютно олицетворение на мъжеството и характер в българския футбол, получи приза Трифон Иванов за мъжество и характер. Готов е винаги да помогне на отбора да играе, независимо от контузиите, които го спохождат и болките, които изпитвам. Тази награда с името на този велик български футболист е изключително голяма чест за мен. Едно голямо сърце. Всички знаем какво е Трифон Иванов за България, каза защитникът на ЦСКА. Наградата ми дава стимул да се развивам в бъдеще за следващите 20 години футбол пред мен, които имам, за да играя на още по-високо ниво, отбеляза шеговито бранителят. Илиян Илиев бе избран за треньор номер едно на България за изминалия сезон в първа лига. Наставникът на Черноморе бе отличен в анкетата на Асоциацията на футболистите в България. Наставникът на Черноморе беше отличен в анкетата на Асоциацията на българските футболисти. Красимир Бълъков остана втори, а Николай Киров от Ботев Пловдив се нареди под номер 3. Искам да благодаря на моите футболисти, на моя щаб, с които прекарахме страхотни моменти през този сезон. В този момент бих заменил тази награда, ако можеше това, което сполетя Черно море, да не се беше случвало, коментира Илиев. Най-добър футболист за сезона според индекса на Инстат е Марселиньо. Това е една от най-престижните награди в анкетата на асоциацията. Определя се по индекса на Инстат, една от най-големите световни фирми за статистика, прогнози и анализи. Може би това е най-обективната награда, защото се определя от компютъра, а статистиката и показателите не подлежат на коментар и са на база успешни подавания, асистенции, единоборства и отбелязани голове. Марселиньо лекува контузия в Бразилия и ще получи наградата си след като се прибере в България. Най-добър млад футболист за сезон 2018-2019 година е Мартин Минчев от Черноморе, с подгласници Светослав Ковачев от Дунав и Валентин Антов от ЦСКА. За най-добра футболистка беше избрана Ивана Найденова от НСА, тройката допълниха съотборничката и в НСА – Яница Иванова и Симона Стоянова от Етър. Наградата за цялостен принос към футболната игра тази година отиде при един от най-големите голмайстори на Левски и българския футбол – Георги Иванов Гонзо. Това беше най-важното до момента. Още новини може да намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не смените канала. Започва на жълтите павета.